ти напред. Само да те питам дали ще ти хареса без тебе да заспивам твоята принцеса. Предполагам ме разбираш добре, нещата между нас да са окей. Може би е нужда някаква почивка. Ще ти залипса ли моята усмивка? Ще ти липса ли сутрин, когато до теб на леглото ме няма? Ще ме търсиш ли в огледалото ви, да ни видиш двама? И тъжна мелодия чуеш ли ти? Пак за мен ли мислиш? И когато заспиваш, сънуваш ли ме? Викаш ли моето име? Каквото кажеш е така и ти си топ. Виж, не ми се спори, не ми се и говори. Времето е ценно и няма